Леко съм болна, така че от време на време може да го кашлям. Силно съм развълнувана и притеснена. Моля за разбиране. Нормално е, защото той като договориш за собственото си дете с безразличие. Вярвайте ми, част от хората присъстващи тук, вложихме сърцето и душата си в изпълнението на този проект. Ще ви разкажа история, но за да не пропусна нещо, ще я чета. История за едно родено приятелство, за преследване на обща цел, за желание за съвместно развитие. Какво имаме по средата? Създадено семейство от винопроизводители от Северо-Западна България и Югоизточна Румъния. Семейство или група приятели, както искате го наречете, които работят заедно, поели по един общ път, пътят на виното. В началото на историята и в началото на пътя нямаше почти никой. Само един амбициозен екип от България и Румъния в желание да изпълнят проект Пътят на виното, програмата за трансгранично сътрудничество Румъния-България. Чували бяхме, че в този трансграничен регион има интересни винопроизводители, които не само правят магически еликсир, но имат изградена атрактивна туристическа инфраструктура. Хора, които не се познаваха помежду си, някои дори не бяха чували един за друг. След няколко срещи, осъществени в рамките на проекта, открихме група от тях, мотивирани и заинтересовани не по-малко от екипа да го осъществят. Така започна авантюрата, наречена Дунавски вина. Компанията на най-атрактивния, най-активния и най-успешния участници, на които присъдихме тези титли, заедно с още няколко изби, които се присъединиха към тях, започнахме стъпка по стъпка да изпълняваме стратегията, разписана в рамките на проекта. Започна работа в две направления – туризъм и търговия. 16 изби се включиха в туристическия маршрут, наречен Пътят на виното. В глобете пъзел от 16 части. Това са 16 места, където можете да се насладите на чудесно вино. Свежо, изискано, завладяващо и изразително, с профито дъха на земята и красотата на родния край. Попаднали във всяко едно от тези места, ще усетите не само животворната сила на виното, но и привлекателността на земята от двете страни на Дунав, за да се връщате отново и отново. Лозята на Самбореш, Търмина, Ванжумаре, Опришор, замъка Лъчетате, Избаногоселска дънза, Шато де Вал, Магура, Бурзица, Лопушна, Институтът на лозарство и винарство, Музея на виното, Паркотел Гривица, Шато Бургозоле, Изба Сегарча и Следователски институт Бано Марачина. Второто направление търговия за сега включва 5 изби от България и една от Румъния. В период от няколко месеца след приключването на проекта, това неформално обединение създаде магазин за вино в град Плевен, онлайн магазин за вино, взе участие в 3 изложения с общ танк. През месец февруари се стигна до решението за създаване на клъстър Дунавски вина. 7 изби проведоха учредително събрание и на 1 април 2013 година. Но не на шега, Сдружение Дунавски вина беше регистрирано в Плевенски окръжен съд като неправителствена организация с нестопанска цел, работеща в обществена полза. Към днешна дата клъстърът има подадена и одобрена заявка за регистрация на търговска марка във ведомството за хармонизация на вътрешния пазар в Аликанте, Испания. Под общата марка Дунавско вино вече продаваме 24 магазина в Северо-Западна България, като продължаваме разширението на мрежата. Така се стигна и до днешната дата, 5 октомври 2013, която ще остане в историята на Сдружение Дунавски вина, неговите партньори и приятели, с поставяне началото на събитие, което планираме да превърнем в традиция. Фестивал на Дунавското вино и грозде. Целта ни е да популяризираме качествените вина, произвеждани в регион Дунавска равнина. По мнение на повечето енологи, северо-западният регион е по-подходящ за производство на червени вина. Сигурно това е една от причините по-голямата част от предлаганите от нашите изби вина да са именно червени.
продължение на два дена ще имате възможност да опитате вино от световни и местни сортове, произведени от следните изби. От България – Новоселска гълза, Видинска гълза, Шато-Бургозоне, Албена Симеонова. От Югозападна Румъния – Вънжумаре и Самборещи. С благодарност към тези изби, членове и партньори на сдружението, и с благодарност към нашия любезен домакин Порт Хотел Кривица, ви приветствам с добре дошли на първия и единствен кордъски фестивал за регионално вино. Той се провежда с научната подкрепа на Института по лозарство и винарство Плевен. Историята на дунавско вино започва с хълмове, засяти с лози, над които слънцето се разхожда ръка за ръка с дунавския бриз и завършва с приятел, който след като изпи от две чаши вечерта, се събужда пълнен и по-красив сутринта. Историята продължава. А вие, скъпи гости и приятели, бъдете част от тази история, останете и се забавлявайте през целия ден. Нека забавлението да започне сега. Аресът, като дец имаше интервю на сестра. Знаеш ли какво вино? Ама дай ваш, там на всекото вино да продавам. Самборещи е Вънжумаре. Самборещи, имам на Самборещи... Да,
вашето бъдат те изби, които виждат този кустър. Точно така. Всичките пет изби, това са Новоселска гъмза, Видинска гъмза, Шатобор Гозоне, Албена Симеонова и Милвина се продават под обща марка Дунавско вино. На английски DANUBE Wine и така я регистрирахме, защото голямата ни цел е извън на европейския пазар. И град кой беше? Аликанте, Испания. Добре. И чакате до една година. Такава е процедурата. Всички документи получили, значи получили сме одобрението, че можем да използваме марката. В момента със знак DM, но след една година живот и здраве, с имучето L, регистрирате на търговска марка. Едно друго направление, което развихме от месец насам. Штанда може да го видите горе като влизате с тази общата търговска марка на Дунавино. Само за месец влязохме в 24 магазина от Мизия до Плевен. И се продава добре, казва търговската фирма. Добре, на фестивала какво ще има сега? На фестивала ще има вино, песни и танци. Това. Участниците в тъпи са всички тук. Да, но Селска гъмза, Видинска гъмза, Шатобор Гозоне, Албена Симеонова от България, от Румъния съм Бурещ и Ванжу Мар. Да, така. Между другото, съм Бурещ се продава в нашия магазин. Добре. От тук нататък, в един час официалното откриване, северняшкият ансамбъл ще пее на два пъти. Три от тенорите до вечера ще връчиме две награди, най-добро вино и най-добре представило си според посетителите. Ще направим един конкурс за най-добър познавач на вино. Ще предложим пет почти подобни вина, защото наистина търсим най-добрия познавач на вино. Той ще спечели колекция от тези пет невероятни вина, които обичам. Но тук нататък не свършва вашата дейност? От тук нататък нашата дейност не свършва. От тук нататък ние продължаваме да развиваме търговската мрежа с тези точки за продажба, които ви казах. Чакаме регистрацията на търговската марка. Други прояви, които... Планираме този фестивал да го превърнем в ежегоден. Малко пътихме датата, мисля си, че ще го правим вече първата седмица на септември. Прекрасно. Много ви благодаря. И защо не можем да представим вас и право сте? Защото аз съм... Какво съм аз? Сега румънец искам да видим. Кой румънец? Професор Гладуц. Ами трябва да го изнамерим. Руския дух в оркестър с диригент Пламен Марков. Продължение на около час ще се погрижат за нашето още по-добро настроение, а виждам, че и по щандовете на винарните има още доста неизпито вино, моля да се включите. Само така малко за моя.